скъпи приятели! Днес ще ви покажем някои много забавни стъпки. Нека да ги видим. Сега ще ви покажа как, докато карате, да клекнете и в същото време да скочите. Сега ще ви покажа как докато карате да правите ето така. Сега ще ви покажа, докато карате назад, да скочите. Сега ще ви покажа как да се въртите по-бързо. Ако сте гледали първото ни клипче, аз се въртя там по-бавно. Сега ще ви покажа по-бързо. Това беше от нас днес. Надяваме се да ви е харесало. И да научите лесно и бързо стъпките. Чао!